Аз съм и отивам да тренирам. Ей! Слабак. Ставай. Ставай. Ами, мога да го уреда. Май щанките не са ти помогнали много, а? Най-накрая те намерих. Ти как е? Как я караш? Нищо особено не стана, само... Интересно е написано. Какво ще кажете? Айде. Пускам. Така. Водят ни към килиите в затвора. Те са сложни, все едно е лабиринт. Но успяхме да си вземем оръжията. Сега влизаме. Ще изгасим камерата, защото ни проверява. Тъй като няма свободни килии, са ни пуснали в една килия, където е живял един богат престъпник. Нали знаете? Ето я. Има си даже и тераса. Има си всичко, и бюро, и всичко. Да. Не е най-подеденото, но трябва да се внимава, защото гадното на тази стая е, че точно до нас чергетата почиват. Знаете ли, че и тук, ако излезем на терасата и се опитам да излезем, те веднага ще ни забележат през прозореца. Да. Има тераса, но ако излезем, ще решат, че се опитваме да излезем. Да. Те ни извеждат само ако сме под надзор. Затова ние... Успяхме да си вземем, вижте, успяхме да вземем този, пушката помпа, имаме един, ето този много силен пистолет, който убива от първия път. Аз успях да взема едно друго оръжие, което... Това са нашите оръжия, с които разполагаме. Искаме да отидем в съседната стая. Искаме да отидем в съседната... Така, искаме да влезем в... Искаме... Така, знаете, имаме си даже и да вървим, пазете се само. Какво вървене, бе? Да, това е видеоигра. Така, ето какво. Искаме да влезем в съседната стая, за да може... Най-вече защото там има един полицай, който има супер яко оръжие. В смисъл, като нашата пушка е, която ние имаме, само че по-хубава. В смисъл, че има и патрони в нея и всичко. Затова ще отидем да ги откраднем. Сега отивам да ги откраднем. Хайде, прикриваме. Ето го полицай. Бързо. Още един. Убихме ги. Хайде, затваряй. Ще заключа. Така, спрямо на пауза. Ченгетата разбраха, че ние сме ги изтрепали. И затова сега нямаха друг шанс, освен да ни пуснат там, където си вижда целият обик. Това е изоставена кула за наблюдаване на престъпници. Затова и ни пратиха тук. Има само 2 легла и маса. Иначе на мен лично ми е добре, уютно е. Но не можем да трае така. Вече казаха, че ние трябваше да лежим за убийството на един много важен човек, не мога да кажа кой. И ни наказаха 70 години. И заради тези неща сега 90 години с няма да сме тук. Ние тогава ще сме мъртви. Но въпросът е, ще избягаме, няма да седим до края. Сега сме отвън и почиваме. Ще изберем, ще помислим какво да направим, за да избягаме. Сега е много жега.